Намираме се на моето любимо място, Тайните канали. Тайните канали. Започвам от ето този тук канал, циментовия. Този път ще изтичам с камола да видим какво ще стане. Знаете, че най-любими са ми нестандартните места за риболов, там където другите не предполагат, че има и риба. Точно там обичам да ловя аз. Ударете един лайк, за да може да ги купърдисаме като хората и този път. Удре ли? Батко! Много добра риба. Абе, кепа, взехте ли го? Брат, това без кеп не е мога го дигна, брат. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Гледай го изрод. Ау, тая е много красива, бе, брат. Е, баси красивата риба. Е, не, няма да скъса, просто е да я фанем. Но е риба за кеп. Ти виж го какъв е изрод. Уникален. Има е бели поперките, като на сивена. Това им е размножителната окраска. Хайде да връщаме това бебче във водата. Закачила се е странично. Обаче пак е хубава риба. Пак е хубава риба, ама... По-хубава от тия, ама се е закачила странично, брат. Купърдисахте, купърдисахте. Слагаме розовия фиш за американки и почваме. Той е там е по-страшен под мен, ти какво си миш? Тая е резнаха, бъде. Как се купърдиса, ама изчаках да го наглуфи. Майко, колко риби изплаши, брат! Купърдис, купърдис, тая ми е извадила куката. Ело, красиво ямаменце. Сега ще се опитам на мет на мет там в тихото, трябва 100% да има някоя рибка. Не, ви не задържа... На задържане изплющя. А, скивай ме, брат! Стига, бе! А? Мога да знае, бе, брат. Толкова дребна не съм хваща. А гледай какво, като такова. Точно като ямаме. Е, красота. То ни мога само голем. Ей! Това път рибите удрят на задържане, хора. Задържаме в течението и леко ги дразниме и ето. Ето сега гледайте, задържаме в течението. Леко подразна на рибата и тя скача и зима. Ето. Обаче тук са някакви... Ей, та още по-красива, бе. Майко, като тунис. Тук са буквално някакви зарибители хора в тия плиткажи. Така че ще ходим да не тормозиме бебетата, ще ходим на там да търсиме големите скилията. Тиваме да търсиме гигантите. Тук явно, че само бебенца ще ни занимават. Зверове, хора отдолу. Имам буквално зверове. Само ги виждам как се подмятат на под силикона. Ох, тая видяхте направо натисна. Не си чуем къде са рибите. Те всичките се събрали. О, това го видях. Викто една втора потреба си купих яки и панталон, защото мрек скоро. Само го пускам по тъя. Батко, ела тука, бе. Ей, как та ме финтира, много пе***. Видя ли как ме финтира? Розовата фишка направиха на джванюк. Обаче са събрали само хуи риби тук. Само женски и то само хуи. Глед, само... Бързо трябва да ги купърдисам да не оплашат другите. Искат на задържане, брат. Тя братлет го сдъвка. А, върви след тебе ли? Едно. Точно сега. Удари ли? Най-малката фана. Упърдисахме я. Как сгъват фиша от гадалата мръсни? О, интересно, какво е това? Но сега вече време да отидем в леговищата на зверовете. Да видим дали ще успеем да хванем някоя буца. 4-5 кила, защо не е някоя чудовище метър. Нищо чудно да има такова. Останете с нас. Ако не сте се абонирали, го направете. Така помагате на най-големия рибарски канал в България. Да се развива и да развиваме това хоби като спорт.
но ние успяхме да направим това хоби модерно, дори и сред малките деца, което е голямо постижение. Не да гледат само простоти, да стоят пред компютъра да играят игри. Днес видях едно такова дете, много ме зарадва, с пола тениска, кефи се, фен на канала, няма нищо по-хубаво да зарибиш децата по риболов, по-добре отколкото всичките други простоти в нет. Така че ударете един subscribe бутон да продължим това и да станем още по-огромни, напред към 100 000 пичове. Няма невъзможни неща в този канал, доказвали сме го не веднъж. Айде твичери, продължаваме към легоището на големите. Тук буснах първата си сенесятка, хора. Обаче нещо не виждам риби, по принцип има доста. Тук нямам представа какво е като терен. Не съм газил, но вече газил. Затъвам. Почвата е камениста, но на места има много дълбоки вирове. Удай! Голям кеф. И то с хендмейд при мамка. Е, няма такъв кеф, хора. Рядко се намират такива тумбести воблерчета, които да върват и назад по течението. Както виждате, единичните куки изобщо не пречат. Само ще пуснем рибата малко по-насам, така че не ни пречи на риболова. И продължаваме тук между папурите. До сега не съм газил, защото никога не съм бил на такова ниво. Изгъщеризон тук. Интересно, прави впечатление, че на Туича взимат рибите. Дигнахме баля матиляк и може би ги оплашихме след като фанахме тази риба. Ей, страхотен каст! Дръпна, леле, тък му тръгнах да си премествам крака и дръпна пак. Е, гаси филм. Ей, такова купардисване. Оп, добре, че се откачи самичка. Значи се някъде тук пред мен, няма нужда да ходя и да хвърлям по-натам, защото рибите всичките удрят. Ей, тук. Той е попурния, застанал много. Ох, леле, видях я. Вижте, хубавете. Страшен кеф. Айде. Поредната. Значи съм и тук в краката. Леле. Какво фиаско, какво чудо. Добре, поне че с единичните куки, като реша така да ги позавърта малко и се откачат по-добре. Е, тук са се набили, значи гадовете. Точно тук са. Буквално пред мен. Това си виждам. Тия очила няма толкова яко. Следят вобера и го бускат. Продължавам да вървя в канала малко по-напред. Надявам се да няма някакви ями. Защото е тук, където удрят рибите, предполагам, че е най-дълбоко. Ще вървя малко. Да, тук е най-дълбоко. Заради това тук са ми удрили. Това ми беше любимото канал, че тук за първи път се потапям така и купърдисвам. Обаче сега отиваме на канала с монстерите. Там вече ще е интересно. Не изпускайте и секунда. Животно. Леле. Животно. Много е голям. А е тука стана. Мазало, само да не се откачи. Държи се в бързея и напъва. Явно има някъде под му долу, защото се заби. И не ми дава да мръдна, хора. Не, истина, какво става? Те бати животното. А! Добре, къде се е набил? Ето я рибата там. Обаче много яко се е закачила, обаче ме оплете в някаква закачка. Рибата е там. И аз просто не знам как ме заплела и тя пуска по-малко. Но като се дръпне и бяга. Е, това ще е филм сега, защото вързала се през някаква закачка, минала е отдолу. Буквално аз съм на възел, а рибата стои там. Сега извиках Марто да ми помогне, защото иначе няма как изобщо да я хванем тази риба, а е огромна. Минала е през нещо, завъртяла се, дяла се 2-3 пъти и въхното въобще не мога да го помръдна. Аз обаче тя като даде ряз се дърпа. Не бе, там е. Рибата този път се измъкна и скриви карабинката, защото беше твърда връзка. Много ме яд, хора, но големите затова са големи, защото успяват да се измъкнат, затова са стигнали до тези размери. От дъжд сняг сега ще пробваме да измъкнем още някой звяр. От този хубав вир. Дано има нещо. Ух, видяхте ли я? Много хубава риба, хора. Изплока точно е там.
това вибриращо воблерче направо ги разцепа. Много красив хендмейд, много обичам да увез хендмейд и аз особено на български майстори. Може да го видите на сайта или в магазина. Този хубавец, ако човека ми е направил достатъчно бройки налични. Ето я, ето я. Хубава велка, изплаших някаква патица. Как се сбори, доста хубава рибка. Това дали се следи от щука, хора? Как мислите? Равномерно е и от двете страни, и от тук е създрана. Все едно е минал от куршум през нея. Хайде да я пускаме. Пускаме рибката обратно. Ганска риба хванах тоя път. Бута. Водата завря, хора. Е тая хубава риба обаче. Това не е дребна риба. Това никак не е дребна риба, хора. Това е бут. Това е бут. Леле, това е 2-3 кила. Е такова нещо. Майко, пати парцала. Леле. Е, това е мега добрата риба, хора. Дано се задържи, защото куките са единични и дано успея да я хвана. Мега добрата риба е това. Мега добрата зверска риба, пичо. Майко. Та не мога да я хвана и за врата. Ай. Тръгна пак. Само как ме усети и тръгна. Тук няма да е лесно. Никам. Обаче провокатора си ги мори как си иска. Изобщо не се е уморила. Това е доста яка риба. Айде пак тръгна. Ай стига, бе! Ай стига, бе! Много до хубава риба, пичо. Айде, а воблере е ковнал право в десетката. Кепа остана при Марто. Това е хубавото на американките, че просто нямат уморяване, хора. Абе, я ела е кепни, бе! Ела е кепни, че не мога да се сбора с този звер. Е от 5 минути, ама... Да е бая хубава риба. Пусни. Де, бе, гребния. Не мога ли? Да, бе, там бързе. Бичис. Е, това е рибата на рибата. 50-та. Откина. Тук набарахме леговището на буците и е време да килнаме някой. Там посред... Те посредата изрибата. Там изрибата. Изрибата. Уф. Де ли? Тая не. Оп, майко! Видя ли го това? Да. Добре. Ау, так това беше. Ау, тая те закова. Ау, тая те закова. Видя го това и беше брутално. Направо ме стряска. Пичвай го на едно място. Така, това не е стара, ако ми е въпрос. Ето така, пичвай да ги дай, Епик! OMG! Тая ги изплаши, аз като ги хвана и директно ги извлачам от вира да не правят суматоха, ама тая разришка. О, удар! Леле, брутално е! Чак аз отдолу я видях. Бах ти изруда, бата! Нищо, снимай ги, леле. Снимай ги, по-добре е така да ги дразна. Леле! Леле. Ето е! Ето е! Това тръпче, тук е специална атаката, не трябва да е.
Та е 3 плюс, бата. Ох, та е пучка, ай. Откачи се. Дай му ланшот, давай следващото. Къската е това на яд за воблера ли, бата? Спокойно. Да, то, помани го воблера, че вземе нов, не се притеснявай. И рибата фани. Увудър! Брутална работа. Увудър! Брутална работа. Ай, скочи на брега. Ай, скочи на брега. Ланшот, втора риба за 3 минути. Ай, скочи буквално на брега. Така се в потрес не мога да вържа вече 3 минути. Шибнете един лайк. Шибнете един лайк за тоя шот. Този път го оцели лявото. Там е, обаче тая е малка. Ей, къде ли от лявото си? Нищо е. Трета риба за 4 минути. Бутъл. Огромна. А? Да. Воблераците ги по-бъркват. А? Ето я. Хубава ли? Щом премина тук горещата точка, обаче тук нещо са много незадобни. Хоп-стоп. Дай, че аз ги напълвам, за да не плашат другите. Я дай кипух. Той воблер ли е влезнал в хрилото, брат. Ето затова трябва да имате кохери. Вижте воблерчето как е влезнал буквално в хрилото. От тука шак-шак. Дон Метеорчо. Иначе тази риба е брак. Иначе много хубава риба. 40-40 плюс. Беш на другата страна. Беш, ма! Къде отиде башовира? Тук са се събрали изроди. Ако им резнем едно сиви конес. Резним един бял фиш. Един сиви конес. Не, свой воблер. Кръгва да си. Ей, как избегаха всичките. Майко! Видяхме огромни буци, но за съжаление даката закачи малката. А иначе имаше огромни буци, хора. И се разбягаха яката работа. От купърдисване паднаха батериите на всички камери. Даката сега ще кепчоса тази риба и с тази риба мислим да приключим клипа, защото вече и пръстите ни измръзнаха. Ето и рибата, може да я видите. Хубава писятка и приключваме. Удари на гамола. Дай да видим даката риба. Стой. Удари на тежка гамола и това си е huge fish. Гама е Ванфорд. Провокатор Nord Stream. И рибата е ударена право в десетката. Е, това е класически удар. На голямата гамола на либра. Рибата е точно към 50 см. Може. Айде да я връщаме обратно. А така. И с тази риба завършваме. Не с предишната, ударете един лайк за тази буца. Майко, тая е бая по-голема, брат. Обаче ме кефи как в началото взривяват водата. Там тая няма да ти я прикарам. Тая няма да мога да прекарате през бързе. Та е малко по-едра, брат. Как не си взехме кантарчето? Охо! Huge fish, huge fish! Тройка. Да. Не, тройка, ама 2 кила има. Чакай, въобще не си. Шибнете, абонирай се заради тази риба. И да я връщаме обратно. Разве? Не, свежарка. Жарка е, бе. Купирахме я с тлъстата либротина. Страшни долнища. Много долни хора с това. Чай да изплакна черве, ей, този чугър. Изплакна черве. Е, тая е по-маненка. Е, тая е, да. Като зафнял. Не така, брат. Добре, бе, дайте аз да фана една риба с тази гамолка на екрана. Да фанаме една, фанаме една. Е, това беше автор. Марто толкова се забърза. Опа, да вземе, да фане рибата, че се преби като куче. А на линията, какво стана, бе, дака? Откачи ли се, бе? Не, бе, тука, бе. Тука ли е рибата, бе? Чакай, че се оплетохме. Тука един я пада, другия се става. Вземи, бе, бутай във водата. Дръжите така си свърлих като пес. Чакай да си извадай. Преди 4 риби си тръгвахме. И продължава. Да, ви искате да фанете, аз не се да ви чакам. И продължава да скуба някакви по 2 килата палки.
от тази локва. На требич сме. Вижте какъв хубав сребърен булит. Ударете пак с край бутона и един лайк за прибиването на Марто. Беше епично. И за тази риба. Чао от нас и до скоро. Много нервно. Много нервно.